Здравейте! Вие сте с предаването за дигитална култура на Тесния в едно, а аз съм Крис Захариев. Ако ви се е случвало да забравяте да платите някоя сметка или не ви се стои на опашката на каса, останете с нас. Днес ще ви покажем как може да си плащате битовите сметки през компютъра или телефона. Ако идеята да стоите на опашка в 21 век ви плаши, напълно ви разбирам. С всички тези технологии край нас е съвсем естествено да си плащаме месечните сметки онлайн и да не ходим на разни гишета и каси. Освен това, няма нужда да следим коя дата от месеца е, за да не пропуснем срока за плащане я на тока, я на телефона. Някой друг ще ни напомня или даже може да го прави вместо нас. Но да не избързвам. Днес ще ви разкажа за два основни начина за плащане онлайн. Първият чрез използване на обща система за електронни плащания, а вторият чрез електронно банкиране през банката, в която имате открита сметка. Да започнем с първия начин. Какви сметки можем да погасяваме през една от българските системи за електронни плащания? През системата могат да се заплащат сметки към електроразпределителни дружества, топофикационни, ВИК дружества, застрахователни компании, лизингови компании, кредити. Може да се заплащат услуги на интернет доставчици, разбира се, на мобилните оператори, сигнално-охранителна техника и много други. Почти всички битови сметки, които ползва едно домакинство, могат да се заплащат през системата. За да започнем да плащаме сметките си онлайн, първо трябва да си направим регистрация в системата. Това става много лесно и бързо. Изискват се елементарни лични данни на всеки клиент, като име, ЕГН, адрес, телефон и имейл. И с това приключва регистрацията. Всеки клиент си избира парола и потребителско име, с които след това достъпва своя акаунт в система. А как да регистрираме самата банкова карта, сметка, през която да плащаме? Банковата карта може да се регистрира по два начина. Единият начин е чрез банкомат. Той е много достъпен за хората, които са на територията на България, защото банкомати има почти навсякъде. А другия начин, който е достъпен за хората, които са в чужбина, а и за тези, които не им се обикаля навън, тогава това е начинът чрез банково извлечение. На базата на един 5-цифрен код, който ние изпращаме в тяхното банково извлечение, те го взимат и го съответно го изписват същия банков код в тяхната регистрация, така разбираме, че това е тяхната карта и вече картата е верифицирана и може да се плаща с нея. След като се регистрирате в системата и въведете картата, от която ще плащате, трябва да добавите и сметките, които ще следите. Това става в менюто Регистрация на сметки. Избирате името на компанията или доставчика и въвеждате своя клиентски или абонатен номер. Как обаче ще решим проблема с забравянето? Кой ще ни казва кога имаме излязла сметка? В зависимост дали клиента е избрал да получава такова известие, системата изпраща известие по имейл. Ако клиентът ползва мобилно приложение, съответно, когато му се появи задължение към някои от регистрираните от него сметки, се получава нотификация на мобилния му телефон и той може да влезне и да заплати задължението. Един от въпросите, които веднага си задаваме, е колко ще ни струва това улеснение да плащаме по електронен път. И разбира се, може ли да няма допълнителни такси? По принцип, плащането по електронен път не струва нищо. Таксите, които клиент би заплатил, зависят от типа карта, с която той плаща. Те са упоменати на нашата страница, така че всеки един потребител може да се запознае с тях. Тоест, може да не е напълно безплатна тази услуга, а има ли начин тя да бъде напълно безплатна и как? Има начин. Лесният начин е ако ползвате само микросметка. Освен това има и много карти, чрез които при плащане не се дължат никакви такси. Чрез електронната разплащателна система, освен обичайните сметки за ток, вода и парно, може да плащате още данъци към общината или държавата, както и глоби към КАТ. Местните данъци и такси се плащат на същия принцип като битовите сметки. В
повечето случаи заплащането се въвежда само ЕГН. Имайте предвид, че ако регистрацията е на ваше име и искате да платите данъка на майка си, трябва да знаете нейния партиден номер към общината. Техническата връзка към общините и служби като НАП, НОИ и КАТ е директна и при извършване на плащане съответната държавна структура веднага разбира. Но дали ние получаваме известие, че имаме задължение към тях? Към общините се получава известие, че имате задължение. Но говоря за местни данъци и такси, когато те излизат обикновено март месец, когато задълженията са вече видими за плащане, вие може да ги заплатите директно, като за това ще получите известие. А плащанията към КАТ се осъществяват от една нова тяхна система, която се намира на външен сайт. А клиента отива на сайт, в който сайта е на КАТ, съответно там проверява дали има задължения, дали има глоби и може да заплати тези задължения, които види, че има там евентуално, чрез нашата система. Следващия въпрос от изключителна важност е как е гарантирана нашата сигурност. Вариантите да подсигурим нашия акаунт са няколко. Единия е чрез получаване на еднократна SMS парола. Достъпвате своя профил чрез потребителско име и парола, както нормално, без някакви допълнителни затруднения, но при плащане на регистрирания от вас GSM се получава код, който вие трябва да въведете в своя акаунт, за да потвърдите плащането. Това е единия вариант. Другия вариант е, ако ползвате мобилно приложение, дори да не го ползвате, може да си го свалите и да ползвате така наречената DPass парола. Това е също един код, който се състои от цифри, който се генерира от мобилното ни приложение и при всяко плащане системата изисква да генерирате от приложението си такъв код и да го въведете в акаунта си. И третия начин е чрез КЕП. КЕП е квалифициран електронен подпис. Ако използвате такъв, той трябва задължително да е с вас и да има инсталиран съответния софтуер на компютъра, от който плащате. Който и от трите варианта за допълнителна сигурност да използвате, това е застраховка на парите ви. Продължаваме към следващия начин за плащане на битови сметки онлайн. Ако не искате да използвате обща електронна система, друг много удобен вариант е да проверите в банката, в която имате регистрирана сметка. Тя най-вероятно разполага със собствена система за електронно банкиране и собствено мобилно приложение. При това то няма да има ограничено работно време. В момента всички съвременни банки разполагат с модерни дигитални платформи, които изключително лесно и от дистанция може да извършват битови разплащания. Съответно, освен стандартните преводи, комунални услуги, може да правите заявки за дигитални карти или за каквото и да било. От дистанция, като цяло се предпочитат мобилните приложения, защото са с прост, лесен интерфейс за използване и можете бързо и лесно да добавите търговец за разплащане. Какви са стъпките за регистрация? Стъпките за регистрация са, ако изберете онлайн регистрацията, попълва се проста регистрационна форма в няколко стъпки и извършвате потвърждаването с издаден инструмент от банката. Обикновено това е дебитна или кредитна карта. След което автоматично и онлайн получавате достъп до съответните функционалности, с които може да извършите плащане за комунални услуги. Втория вариант е посещение в офис на банка. Стандартно попълват се искания с определените атрибути, след което услугата ви се активира. Как можем да регистрираме битовите си сметки, които ще следим? За да може да извършвате комунални разплащания, е необходимо да знаете абонатния номер или номера на договора, по който желаете да извършите съответното разплащане. Обикновено тази информация се получава от търговеца в банките. По-голямата част от търговците са автоматично регистрирани. Това са всички стандартни ВИК дружества, топлофикации, стандартните сметки, които всеки един потребител обикновено плаща. След въвеждането на номера или на, както казах, абонатния номер или номера на договора, вашето задължение се регистрира в системата. Това става напълно безплатно. Няма допълнителни такси комисионни за това нещо. След като сте регистрирали в системата на банката сметките, които ще следите, може да получавате известия за налични задължения по електронната поща или като проверите в самата платформа.
Чрез интернет банкирането не се плащат допълнителни такси. Ако използвате кредитна карта, тези плащания може да ви трупат допълнителни бонуси. Плащанията на битовите сметки не крият риск, защото е малко вероятно някой да тръгне да ви плаща личните сметки. Въпреки това, е добре да спазвате стандартните препоръки за сигурност при електронното банкиране. Всяка една институция на собствения си сайт има такъв тип препоръки, но в общи линии използването на лицензиран софтуер, използването задължително на антивирусни програми, санитарната работа в интернет, това е най-важното нещо за всеки един потребител. Въобще всеки един момент, когато представяте ваши данни в интернет, трябва да боравите с тях изключително внимателно. Обърнете внимание, че вашата банка никога няма да поиска данни, които тя има, за да било то, за да отключи профила ви или да направи нещо друго. Такъв тип фишинг съобщения се получават много често. Тоест, злонамерени потребители приканват някой някъде в някакъв сайт да въведе нещо. Обикновено тези съобщения са с правописни грешки, изключително недобре направени. Винаги проверявайте security сертификата на сайта, в който се намирате в момента. Нали, ако всеки един момент имате някакви съмнения, че сте предоставили си данните не там, където трябва, има 24 часа съпорт, можете да подадете сигнал. Да си припомним най-важното, което научихме за плащането на битовите сметки онлайн. Първо, може да плащате през обща електронна система, като регистрирате сметките си с абонатните номера. Известие за задължение ще получавате по електронната поща. Второ, проверете в банката, където имате открита сметка, дали има електронно банкиране и регистрирайте сметките си там. Принципа на плащане е същия. Трето, внимавайте, когато предоставяте лични данни. Разплащателната система или вашата банка никога няма да ви поиска данни, които вече имат. Завършваме с нещо любопитно. Знаете ли кога се е появила банковата карта? Самата концепция за плащане с карта е разработена още в утопичния роман «Поглед назад 2000-та 1887 година» от Едуард Белами, издаден през 1888. Първите истински кредитни карти са се появили през 20 век благодарение на автомобила. За да улеснят шофьорите при покупка на бензин и масло, петролните компании започват да издават карти, с които могат да се платят всички продукти на компанията в съответния магазин. Първата разплащателна карта в съвременния смисъл на думата е издадена през 1950-та. Целта е била да се заплащат разходи в престижни ресторанти и представлява едно правоъгълно картонче от едната страна с името на притежателя, а от другата – списък на заведенията. Вече знаете няколко допълнителни начина как да не ви спрат тока, защото сте забравили да го платите. Бъдете с нас и следващия път, за да научите още нещо полезно, което пести време, пари или и двете. Не пропускайте предаването за дигитална култура на Тисни F1 всеки делничен ден от 17.15 по БНТ2. Пишете ни с въпроси и предложения за теми, които ви вълнуват. Очакваме ви на нашата Facebook страница. До нови срещи!